6 януари 45-та. Наричат я Кървавата Коледа, защото не само тук, в околностите на Велес, но и Куманово, Скопие, Щип, Битоля и други градове на Вардарска Македония са потресени от масови убийства, за които и днес малко се знае. Това е мястото в околностите на Велес, където преди няколко години бяха открити костите на 53 души, стреляни и доубити с колове. Тодор Гулев е човекът, пазил десетилетия наред тайната, съобщена му от случайния свидетел на масовото убийство Трайко Попов. Тебе ще ти кажем, аз съм стар, ще умрам, да чуваш тая тайна и да я прекажиш, ако дойде ден. И аз мислех тук да няма некое оръжие закопано, нели? И от тази ден, когато дойдо, ми каза, че тук са стрелани, кръстот аз къде ще го турим, тук са стрелани, а вика се овде закопани, овие дупки. Тук къде ще са стрелани, кръв, всичко било кръв. И ми казва, че тук той, що бил собственикът на нивата, кога е изорел и е посеял пченица. Пченицата била толкова високо израсната от кръвта, била много хранлива кръвта, където била. На тия места, където имало кръв от човеците, що течело, по 2 метра пченицата била израсната. Това он ми го каже. Кога дошъл овдека, нели това, кога ми го каже, кога ги изстрелале, кога дошле самелината преко тия шуми, тук ги нашле тия дупки, хората биле всички стрелани, меѓу тоа много било хладно, минус 10 било изпод нула и повише ноќта, земјата била замрзната, не можеле да ископат земја да и поклопат и останале непоклопени. И така им се гледале нозете, главите и всичко. И како така он ми го кажува тоа и ми вика, да знаеш оваа тајна, тие се наши, вика, българи, вика. Днеска, вика, тоа ако го кажеш негде, ти си млад сега, имаш 30 години, аз имам 70, шетувам с и тебе и мене. И немој на никого, само да знаеш дека тука се закопани. Тодор Гулев поставя на мястото на убийството този дървен кръст. И турив тука едно како да ви кажам, като штица и на нея напишав тука се стрелани патриоти българи. Вестникът на ВМРО ДПМН е Дело единствен пише за масовите гробове и обявява, че търси очевидци. Тодор Гулев се обажда именно там. Освен в Велес, къде друга да има такива масови гробове? Масовни гробници има и во Куманово, и во Ресен. Много хора все още търсят безследно изчезналите си близки. Доктор София Алексиева, която сега живее в Торонто, доскоро не е знаела съдбата на безследно изчезналия си баща. Димитър Алексиев е бил кмет на родния си град Кратово. Чак наскоро един историк от Македония, чието име София Алексиева настоятелно ни моли да запазим в тайна, и пише, че кратовския кмет Димитър Алексиев е зверски убит в Куманово. Убит е заедно с 48 другари негови, едномишленици, между които са били доктор Йосиф Андонов от Куманово, Кръсто Лазаров Иванов от село Кнежа, Куманово, Трайко Герасимов Арсов от Кратово, Игнат Манев Мангъров от Кратово, Александър Иванов Цеков от Кратово и друго. Всичко 48 човека. Убит е без съд, без защита и без присъда, обвинен е като привърженик на българската кауза. Веднага след убийството на баща ви и 48-те другари, убити са още 100 души. Или всичко 140 души. На масовите гробове край Куманово разкопки не са правени. Във Велес е извършена ексхумация, костите са погребани, но на паметника няма нито имена, нито причина за смъртта.